Хай, WhatsApp. Четвърти, 10.20.20. Ден номер 2. Снимки. Сузуки Витара. Хибрид. Вчера беше малко късичък деня за снимки. Но днес продължавам с експлор България, интересните готини места и със снимките. Времето се очертава приятно, леко облачно с кифтета. Слънчевко тук там е. Да видим по. И ще покажа времето, своите красоти. И така, продължавам. Останете на линия и до първата дестинация. Ми е много трудно да... да го представя. Всеки път паркирам на различно място колата. Всеки път гледам да е нещо различно. Така продължавам да дързая. Хибридна му работа. Спивам да го видя как ще стои в гората. Интересно местенце намерих към плана. Ето. Вижте. Тук е мега яко за... може би е ренегата, елате, ще го качим на сам Defender-а. Много кеф, много кеф това местенце. Тук горичката навътре сигурно и тя е интересна, но... там има малко кал и... няма да ми е много удобно. Взех широкото, защото искам да обхвана по-голяма част от планината. Пересадката ми е много дълга тук. И така ми харесва как съм позиционирал, защото тук много на кеф пътчето напред. И може би ще преместя колата ето тук на пътя, ще я спъща, ще я снимам този ъгъл, който съм в момента ето така. Но сега да снимаме малко така. Канавката е зад мен. Съм готов. Сега ще преместя колата ето тук и ще я снимам натам. Между другото се замислям дали да не включа дрончето.
леярчета. On the top съм, само че не знам точно къде съм on the top-а. Много търся плана. Намерих някаква странна планина. Красиво е. Сега трябва да видя точно от къде да го снимам. Защото наистина много ми харесва. Природата на България. Тук ще я направя панорама с широкото. Пам, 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 пам. После ги леярваш в фотошопчето и става невероятно. Много е спокойно. Мисля, че... Ей, там се намира храма, който търся. Там изглежда като да има нещо. И след малко продължавам с експлора на там. Така, вземам фотоапаратчето, ще поснимам малко. За да направя мега яките кадри. Но мисля, че това е... Това е бъкечота на този автомобил. Определено. Много, много, много добър. Накрая успях да го намеря. Това странно нещо. Нали, аз като чуя храм си представям нещо голямо. Но това явно не е толкова голямо. Но поне е интересно. Ум мани пеме хунг. Най-известната мантра. Ум защита мантра. Бри-бри-бри. Научи нещо ново. Оградата ма кеф. Експлор България. Тая плана много интересно се оказва, ела. Невероятно местенце. Гле, гле. Гле. Амазон. Снимам. Камера, екшън. Ха!